Искам да ви представя едно видео с двама души, на които собствените им имена звучат като име и фамилия на един човек. Толкова са свързани заедно след 40 годишно приятелство. Дони и Момчил, които ще ни разказват за това дали музикантите умеят да вършат някакви битови ремонти и за уменията, които са придобили през годините, може би по принуда. Дони и Момчил. Винаги, когато ви видим двамата, много се радваме. Значи 21 години сте били тъжни. Ту сме тъжни, ту сме весели, когато не сте заедно. 40 години приятелство, как се поддържа? Трябва ли винаги да се подкрепяте? Има ли моменти, когато се карате? Чак каране никога не е имало. Имало моменти, когато сме спорили, но общо взето всяко семейство спорове се пораждат. Хубавото е, че нито една лоша дума не сме казали зад или пред гърба си. Това е и една от причините да можем и сега да се гледаме право в очите, съвсем откровено. Това е всъщност вероятно панацеята за всяко едно приятелство. Да броиш до 10, дори когато си ядосан. Ще видим ли нова песен на вас двамата отново? Не сме обсъждали нова песен, макар че сега се промъкна една идея, Дония подхвърли за един мюзикъл, евентуално, който да направим и там може да се вмъкне някаква нова песен. И двамата имаме много идеи, така че надявам се да измислим най-доброто, ако въобще направим такова нещо. Тези тежки времена, които преминаха, хората смятате ли, че зажадняха за повече музика, за повече култура? Да, усеща се такова нещо. Просто все по-лъчезарна е публиката на всички концерти, все по-вече търсени са песните в интернет, което за наше щастие е добър път за всички усилия, които положихме през тези месеци, в които творяхме, репетирахме, за да може да се представим, когато нещата тръгнат добре. Хубавото на пандемията, ако може да се каже нещо за това, е, че всеки от нашите колеги, ние имахме достатъчно време да направим нова продукция. А ние с Нети направихме албум, аз сега ще издавам тази година свой собствен албум с симфоничен оркестър, с доста етноинструменти. Вътре различни идеи ми дойдоха от ординерните. Така че се надявам и това да се случи. Дони с Чук ремонтира ли вкъщи? Това е абсурд. Това означава не ремонтира, разрушава. Нямам такива умения. Битови умения никакви. Нямам идея откъде е дошло, защото родителите ми имат такива, но при мен не се случи. И аз не съм много похватен, честно казано. Имаше времена, в които се опитвах някакви неща да правя сам и долу-горе ми се отдаваше, но сега в момента съм абсолютно отказвам всякаква домашна работа, така, защото се притеснявам, че не мога да го свърша. Затова имам майстори и им се обаждаме. Значи по отношение на музиката не може да се оплашим. Там можем да се справим определено. Научили сме и то пътя ни научи на доста неща, които не знаехме в началото, когато имаше едни чисто голи мечти. След това започнахме да ги обличаме и започнахме да научаваме част от занаята. Този занаят помага, въпросът е да не почне да ти пречи. Абе, честно казвам, аз не вярвам, че не могат да свършат и двамата нещо, защото за да си музикант, ти трябва някаква определена сръчност. Сръчност в ръцете, в повечето случаи. И от тази логика изхождайки, се си мисля, че ако наистина се захванат да направят нещо, мисля, те не искат да го правят просто, но ако се захванат, биха могли да свършат доста работи, дори от най-такива, как да кажа, специфичните в битовите нужди. Могат да ме наемат. Не, аз съм много добра и мога да върша много такива неща. Какво можеш? Кажи ми. Всичко мога. Мога да ти, ако са ти се разгубили шкафове, мога да ти ги монтирам, да ти ги закува, мога да ти оправя бушоните, мога да ти... Браво, Гала! Не, елементарни неща, ти сме на кружката, няма що да казвам. Мога да ти... И кружка може да смениш. Много неща мога сега. Мога ти поправя нещо по-елементарно електрическо, да речем. Някаква печка, духалка, ако ти е изгоряла, мога да ти я оправя и други такива неща. Между другото, това е страхотни умения. Аз ти се радвам, че ги можеш тия неща. Не бих казала, че непременно всички музиканти трябва да са сръчни, макар че Юли разбира повече от музиканти, но ми прави впечатление, че наистина много хора, които се занимават с музика, майсторият нещо. Това лято, примерно, Михайла Маринова си беше пуснала снимки как поправя покрива на къщата, на някаква къща заедно с баща си. Котсто, нашия приятел Котсто, колко пъти е пускал видяк или не неща прави там в неговата къща. Ще мисли, че и Дани Милев и той май се беше похвалил пак с такива ремонтни дейности. Може би, това, което Юли казва, тая сръчност. Може би, да, имаш някаква сръчност. Може би има някаква.
да. С две леви ръце, как беше и да... То може би не е само за музикантите, актьорите. Сещам се, че Орлин Павлов правеше голям ремонт на къщата си. Аз съм впечатлен, че Дарко е сръчен, между другото. А, Дарко, да. Дарко казва, че казвал ми е, че умее строителни дейности да върши. Много умея. Факт. Даре, ние сега му изградим една къща. Ти вече им продължи, брат, и къща си направим. Аре, ви къща направим. Ние всичко сме свършили. Аз мога да ще да помагам, ако искате. Миналия сезон, нали, да, извинявай, Роми, миналия сезон, нали, решихме, че си купуваме там ония остров, дето го продаваха за жълти стотинки. Ние ще го застроим. Ще стигнем един път, ще направим страхно местенце. Но аз като ги гледах и Дони и Момчил и си мисля другото, те, това е толкова дългогодишно приятелство. Дай нещо им период, през който всеки беше, вървеше по своя път. И все пак едно приятелство, което устоя на времето. И аз мисля, че основното двама души да са толкова дълго време да останат приятели. Това е ако няма предателство. Иначе може и да не се виждат, може да има периоди на... Да. Но аз мисля, че казваш, че са мъже, че за това са останали приятели. Има и жените имат дългогодишни приятелства. Има приятелства, в които има и нещо много хубаво в основата, това, което те казаха. Голите мечти, които са присъщи на младите хора, необременени от нищо, които мечтаят смело и така. Изведнъж заедно са обличали тези мечти, да. Реализирали са ги. Това сякаш никога не се забравя в едно приятелство. Но докато мечтите им бяха голи за времето, което говорят, те бяха супер звезди с страхотно много хитове 90-те години. Те бяха наистина топ голите са малко преди това, но успяха да ги направят, да ги реализират след това. Мисля, че за този период също говорят. Така че, очевидно, голи-голи, но доста плодотворни. А сега, като сме на музикална вълна и искам да ви покажа едно много готино семейно клипче, TikTok семейство, което показва своите музикални умения. Точно както... и те са с три деца. Това много аз се припознавам в това семейство. Гледайте, каква е сладка малка. Това е много важно да правите нещо заедно. Да се забавлявате заедно, сплотява семейството. Дали ще е с музика, дали ще е с футбол. Искам да ти кажа, че по-добрият вариант е техния при теб, ще изпочупите апартамент. Да, трябва се, какво случило се. Обаче си мисли и нещо друго. Вижте колко е важно какво правиш пред децата. Вижте момиченцето как имитира и цяло движение, примерно на една поп-певица. Как попива, като попивател на хартия. Малка Лейди Гага. Малка Лейди Гага, да. Да ти кажа честно, мисля, че имитира Стивън Тайлър. Точно с този микрофон. Това е Стивън Тайлър. На мен ми харесва много момченцето с барабаните също. Вижте го. И какво самочувствие има това? Ти здравословно. Не нахаканост, ами за здравословно самочувствие. Да. Право. Да, много симпатично. Много сладка. Майката снима най-вероятно, защото не може да предполага се. Ей, така с усмивка да обявя една реклама, колеги. Ако се си пеем, реклама. Браво, Роми, я изпеем. И като се може да пеем сега. Реклама. Реклама.